И здравейте, аз съм ТПГ и днес ще ви покажа как да се сваляте игри с много пари. Значи, първо ви трябва изтеглено Aptoide, то се сваля от Google. Натискате го, отивате от третото, давате надолу, при това натискате най-долното, W и пишете М, С и 8, натискате добави. И вече го имате добавен, ето го. И давате тук най-последното, е тук. И всички игри с мод, доколкото знам, и някой не е, но по-хубавите, да. Пример като Farming Simulator 16-ката, тя с мод, тази с мод, къде снимаме на нея. Да ви кажа, ето може да видите, тези игри са с мод всички. И тази с камионът. Тази всички с мод. И това беше всичко от този клип. Надявам се да ви е харесал. Ако мислите така, се абонирайте за МихТПГ и да не сложите палеца нагоре и чао.